Днес в Ленти и документи ще видите един телевизионен филмов портрет на преводача и писателя Краслан Дянков, създаден през 1995 година. Самият напомнящ герой от любимата си американска литература, Краслан Дянков е ловен на фона на едно време, което е твърде сурово към литературата, културата и хората, които ги създават. Но при силните личности не фонът променя човека, а човекът се врязва още по-отчетливо в фона. Така е с Краслан Дянков. Той обичаше да казва, че 10 ноември, промените настъпили на 10 ноември, са най-хубавия подарък, който е получил за рождения си ден, защото той е роден на 10 ноември. И тези 10 години, които той живя в новото време, той почина 99-та, се чувстваше много по-свободен. Нямаше вече тези пречки, тези неписани, за него почти неважащи цензурни условия, които съществуваха по това време. В някои от предговорите си, в предишни преводи, той така отдаваше нужното на тогавашния строй, на тогавашната литературна нагласа, но никога не е променял текст в смисъл на забранено нещо или такова. Много страдаше преди това от временната забрана на Стайнбек. Ако си спомняте, през 70-те години, 60-70-те години, по време на Виетнамската война, Стайнбек беше забранен в България да се издава. И това му попречи да издаде, да преведе много повече негови книги, които аз даже му ги носих от Германия на английски, защото тук нямаше как да се здобие с тях. И през 90-те той се чувстваше вече свободен да превежда тези неща. Точно от тогава, тези 94-5 година, даже смятахме да повторим пътешествие с Чарли. Имаше, мисля, 96-та се падаше, 30 години от първото издание на пътешествие с Чарли в България. И имахме идеята да тръгнем от Нью-Йорк, да прекусим Америка с автомобил по пътя на Стайнбек и да направим пътепис. Но той тогава нещо се разболя и така не стигнахме до това. Въпреки че познаваше Америка почти като на длан, той никога не е бил там. Познаваше Америка единствено от литературата, която превеждаше и която четеше. Парадоксално, но факт. Преводачът, комуто дължим толкова познания за американската литература и големите й майстори, никога не стигна до Америка. Но дали понякога пътуванията на духа не са по-истински от реалните? Театралната литература беше малко по-встрани от неговото внимание, макар че е превеждал много пиеси на класически американски автори, Тенеси Уилямс, примерно. Но обичаше театъра много. Даже имаше една така малка роля като режисьор в една постановка с Катя Паскалева. Той беше режисьор. Тази постановка се игра в 199. Няколко пъти. Това беше така първата му забежка, да кажем, като режисьор в театъра, макар че ми е казвал, че винаги си е мечтал да направи нещо такова. Така че репертуарните промени не бяха, не го касаяха толкова много. Не бих казал, че много се е вълнувал от това. Понякога с времето започваме да гледаме по различен начин на портрета, очертан от телевизионното интервю. Тогавашното злободневие се е превърнало в далечен исторически детайл. Интелигентните, но все пак по-скоро светски отговори започват да звучат с по-дълбок смисъл, а завръщането ни към човека стига до ново запознанство с него. Но
Баща ми беше човек с много широк мироглед и много широка душа. Интересуваше се от невъзможно много неща. Извън тясната профилираност на преводача, той беше и фотограф. Дълги години беше заместник главен редактор на списание Българско фото. Остави огромен фотографски архив. Научил ме да снимам. Интересуваше се от физика, от природни науки. Всичко неща, които му помагаха да разбере по-добре литературата, която превежда. Знаеше страшно много, още преди да има интернет. Той така и не се осмели да започне да ползва компютър. Опитах се на няколко пъти да му покажа, но изпитваше, като много хора на неговите години, вероятно някакъв страх от тази нова техника и си остана верен на пишещата машина. Имаше една пишеща машина на латиница, която същата, каквато е ползвал Хемингуей. Една малка портативна машинка. На български пишеше на една голяма стара машина от преди девети. И си ги поддържаше, носеше си ги на майстора, ако трябва. Но запази този си дух през годините, просто защото имаше някаква душевна хигиена, бих я нарекал. Не допусна лошото до себе си. Имаше страшно много приятели и приятели в кавички. Край него винаги беше шумна компания в кафенето на писателите. Винаги се събираха много хора. Но не всички от тези бяха наистина негови приятели. Имаше хора, които просто се присламчваха към веселата компания. И той имаше дарбата да така като намазнено платно от него да капат, да се отблъскват капките лошотия. Тя не проникваше в него. Не таеше никакъв яд към никого. Не си спомням да е бил някому ядосан, някому някого да е ругаял или да се е тюхкал за нещо много. Гледаше да си върши своята работа, превеждаше, пишеше и това изпълваше неговото съзнание, неговия живот. Дребните ежедневни теми не го засягаха сякаш. Не се вълнуваше много от политика, от спорт пък съвсем. Беше левскар, ама по-скоро левскар по някакво наследство, не знам защо. Но нямаше някакви такива страсти, не изпитваше горещи към нещо. Единствената страст беше за него езика и работата. Наскоро получих подарък една негова снимка от Симон Върсано, която сега виси над бюрото ми. На тази снимка баща ми е с неговата всеизвестна брада и мустаци на мускетар, усмихнат, както винаги беше. И това е нещото, което най-ярко си спомням, че той винаги беше усмихнат. Както казах вече, той не съм го виждал ядосан. Имаше много лафове, които си ги спомням сега. Непрекъснато в ежедневието ги ползвам дори. Измисляше нови думи, нови словосъчетания. И това са нещата, които така всеки ден са ми на езика едва ли не. Някой като каже тутък си идвам, аз веднага се сещам примерно, че той казваше идвам тутък си туфайтон. И такива смешки измисляше. Той обичаше да събира думи. На по-млади години сме обикаляли с него из България и той сам е обикалял много и е събирал
думи от различни български диалекти и наречия, с които да обогати собствения си език и съответно преводите, защото за него веруюто в превода беше, не е толкова важно да знаеш чуждия език, от който превеждаш, а да знаеш собствения си език, на който превеждаш. Свободният дух на интелектуалеца и неговите пътувания. Аристократичното извисяване над неслучилото се в човешкия живот. Силната личност и мястото ѝ във ветровити времена. Всичко това носи като предизвикателство днешната ни среща с един телевизионен портрет на преводача Кръстан Дянков, който започва след малко в Ленти и документи. Кръстани, как си? Както винаги сутрин, когато ми се... ще ми се да не е вече станало светло, а още малко да поспя. Защо? Защото много обичам да спя. Може би забравиш проблемите, които имаш? Напротив, от страх от тези проблеми по-прилично е да спиш, отколкото да се сблъскаш с тях. Какъв ти е проблема, Кръстане? Проблемът ми е, че... имам малко пари, много работа. Това е проблем за почти всеки втори, трети човек в България. И не се и съмнявам, че всеки ще ме разбере, като го казвам това. Добре, ти получаваш една пенсия, да, и предполагам дребни хонорари. За какво не те стигат парите, Кръстане? За най-елементарни неща. Електричество, вода, парно. Какво ли не? Вече всичко е толкова скъпо. Трамвайте са по 10 лева билета. Така че не знам за какво биха могли да стигнат тези броени хилядарки, които получавам на месец. Добре, това отчаива ли те? За сега стискам зъби и гледам да не се отчаявам чак толкова много. Но... все пак е страшничко да се живее в такава обстановка. Не, че ме е страх от ракетьори или не знам какви тия, дето скитат и разбиват витрините. Аз нямам какво да крия, нито пък имам нещо така, за което да ме нападнат. Но все пак мисля, че е по-хубаво човек да си внушава едно спокойствие. Той трябва да живее спокойно. Дали ще му стигнат парите или не, да му стигнат все едно. Гледай по-малко да стиска зъби, защото като ги спотрушиш и те са скъпи вече. Да, ти започна на тема за страха. От какво те е страх днес? Страх ме е от неразбирането, което съществува между хората. Прекалено много хора срещаш, но малцина са тези, които могат да те схванат, когато им кажеш нещо, да те разберат. А и аз установявам, че все по-малко хора днес разбирам. Като че ли всеки говори на някакъв собствен език, някакъв личен диалект. И не можем да се разберем и това си. Преди години правихме един портрет на известния и изтъкнатия наш поет Александър Геров. В един разговор с Радой Ралин той каза: стига ми да имам само 20 читатели, пак ще пиша поезия. Важното е да ме разберат. И сега да има 20 зрители, които ще ни гледат, и на мене ми стига това. В край на краищата ние не сме показни хора. И няма защо да смятаме, че онова, което ние носим в себе си, трябва да бъде достояние на всички.
Няма защо. И нека да са 20. 50 да са спрямо цялото население на страната. Но това е нормално. Не искам да са повече. И аз не държа. Кръстане, живота е бил винаги труден. То е една борба за оцеляването ни. Това, което обаче има значение, какво сме научили в този живот, доколко сме израснали и дали сме направили правилен избор в живота си. Не дай си Боже да направим пасивен избор тогава. Кой е виновен? Нашият избор би трябвало да бъде направен, когато сме още много млади. И сетне, колкото и да се тревожиш, колкото и да се мъчиш, малко трудно ще промениш своите релси, такива, каквито си ги поставил в началото. И затова аз мисля, че няма от какво да се страхуваме, няма защо да се боим за себе си. Имаме си достатъчно собствено самочувствие, което е много важно. И то ти стига, за да те крепи. Стига ти. Ти имаш добро самочувствие. Имам. Знам, спомням си, преди години ходихме на една командировка в Варна и там на Сергиите, на кръстовището на Шумен, спряхме да пим по едно кафе. И от един щант, от една сергия, ти си купи едно яке, което беше 25 лева ли тогава, беше обесценено. И с такава самочувствие си го сложи и тръгна. Даже още го имаш това яке. От кога не си си обновявал гардероба? О, години. Съвсем точно казано, от много години. Последното, за което мисля, са дрехите, които ще облека. Аз се научих да ходя с джинси, с какви да е блузки, риски и това е. Винаги изглеждаш добре. Да е живо огледалото в банята. Добре, ти си човек бухем. Обичаш така да се събираш с приятели? На чашка? Обичам. Можеш ли да си пиеш се сега, да, доматен сок? Предлагам и на теб. Благодаря. Можеш ли да си позволиш да поканиш на вечеря твои приятели? Или пък ти да отидеш някъде, така в един клуб-ресторант да вечереш, да се отпуснеш? Разбира се. Особено когато ме канят. Но ето, преди няколко дни имахме тук на вечеря хора. Скромна трапеза, естествено. Не, кой знае какво, но приятно е, когато видиш лица, които се усмихват, които знаеш много хубаво, че няма да те изкарат от търпение. А това често се случва днес. И затова мисля, че обичам да ходя и по ресторанти, както казваш, но и там вече като че ли не е за нас. И там за да става много скъпо. А къде е за нас мястото? Къде е за нас? Аз мисля, че за мен най-доброто място е и моя дом. Това ми е пристанището. Тук си хвърлям котвата, тук си прибирам платата. И тук предпочитам да си живея. Много малко са нещата, които могат да ме накарат да изляза от тук. Да отида другаде. Много малко. Тук предпочиташ да си живееш. Да. Какво значи да живеем? Въобще, как трябва да живеем? Трябва да живеем така, че първо никому да не пречим. Това е едната страна. И второто, да знаем за какво живеем. Ние имаме прекалено много неща, които носим вътре в себе си. Кашлицата ми е ужасна. Но въпреки това живеем, за да оставим нещо на този свят. И аз с това съм се занимавал цял живот.
като избера една професия, избра съм я за винаги. Не мога сега да си променям ни занаята, ни работата. Иначе, това да ти кажа. Хубаво е, че и Господ не може да ни помогне, когато искаме да забравим нещо. Ние най-често забравяме миналото си. Лошите спомени. Не само лошите спомени, те могат да бъдат години. Кроил ли си, правил ли си широки планове за бъдещето, за да постигнеш щастието, защото, както казва Паскал, ние никога не живеем, ние се надяваме да живеем и очаквайки да бъдем щастливи, можем никога да не бъдем. Не знам, аз пък бих искал да ти отговоря с един цитат на Вуди Алън, който казва: не че ме е страх да умра, просто не искам да съм там по това време. Така че тези неща горе-долу се покриват едно с друго. Ние сме така или иначе хванати в едно хоро, от което може и да се пуснеш от хорото. Ако се пуснеш? Оставаш в центъра. Се стъпваме. Но каквото и да направиш, хорото ще се върти около теб. Или ти ще бъдеш извън хорото, то ще продължава да се върти. И аз не знам как в такъв случай човек би трябвало да разисква собствената си роля в обществото. Как да я вижда. И сега не бих могъл да дори да кажа как. Аз знам, че цял живот съм работил. И тая работа ме е крепила. Благодарение на тези така смехотворни занимания, защото малко хора разбират нашата работа, успях да съхраня част от себе си. Виждам, зная как редица хора се изпогубиха. Отидоха си. Много наши близки, много наши приятели. Казват по едно безмолвно с Богом и си тръгват. Така ще стане и с нас, разбира се. Рано или късно. И няма какво да се страхуваме от това. Това е, че се страхуваме толкова от смъртта, колкото и от живота. Ми напоследък е така. Аз дори повече ме е страх от живота. Защото да не се впускаме в кой какво е казал за живота или за смъртта, но смъртта е едно спокойствие. Рано или късно тя ще дойде. Няма защо да я драматизираме, няма защо да правим от нея кой знае какви плашилища, капани и така нататък. Смъртта си е смърт. Една част от съществуването ни. Бе, малко е тъжна тази тема. Не. И особено за този час на деня. Да. Какво значи за Кръстен Дянков хубав ден? Денът аз го разбирам вечерта, преди да си легна. Когато зная, че това, което съм решил да направя, съм го свършил по някакъв начин. Повече от това, как не мога да преценя деня с утрото, за което вече говорихме два пъти. Той си започва денят. Ти трябва да преминеш през него. И накрая, естествено, дали ще си доволен или не, това ще ти даде всъщност истинското усещане, че този ден си живя. Ти обикновено доволен ли си от преживяния ден?
Не винаги. Не винаги съм доволен за това, защото има много загубени дни. Има безкрайно много загубени дни в нашите животи. Ако се обърнем назад и ги разлистим като един ненаписан дневник, ще видиш колко много от собствените си идеи ние не можем да осъществим. Колко много от нашите планове остават неосъществени. Пак се сещам за Робърт Бърнс, който беше казал, че и най-добре скроените мечти на мишките и хората остават често неосъществени. И ние си оставаме или мишки, или човеци. И си отиваме с много неосъществени неща. Аз мисля, че ти така се осъществил по-голямата част от намеренията си, от мечтите си, като имам предвид това, което си направил за нашата култура. Не е чак толкова много. Не е чак толкова много. Но пък ме е запълвало с усещането, че съм бил полезен някому. Беше, например, преди много години, за мен беше същинска изненада в един съвсем дребен провинциален градец да срещна хора, които са чели мои преводи. И те така се насочиха към мене с въпроси, с това как, онова, защо. Не можех да им отвърна на всичките въпроси. А чисто и просто усетих, че някъде малка част от това, което си сторил, си намира пътя до другия човек. Какво харесваш ти у себе си? Познавам се. Аз съм един човек, не може да се каже, че се харесвам, нали? В никакъв случай. Но и си знам и дефектите, те не са малко. Особено ако питаш жена ми. Сигурно. Тя ще ти съобщи много любопитни неща. Но и аз как да се харесам? Как да се харесам, като в много малко случаи от собствената си кариера и така нататък съм бил доволен от себе си. Това са няколко неща, които са ме изпълвали с такова удоволствие. И то е било за кратко, докато ги правиш тези неща, тогава усещаш всъщност истината. Сетне, когато една, да наречем, творба вече мине в библиотеката или някъде изчезне, повече от това не ти трябва. Ти си си свършил работата, ти си се зарадвал в края, когато си я довършвал и сетне казваш толкова. Ето, отново пак да ти цитирам, Стайнбек казва, че когато той завърши една книга, веднага я забравя. Тутък си я забравя. И повече не знае какво става с нея. За разлика от теб, който ти си призна веднъж, че не си купуваш нови книги, защото няма какво да се купи на пазара, да, а препрочете собствените си книги. Не, собствените не, но имам достатъчно други книги, с които... Собствените в смисъл от твоята библиотека, това, да, което си превежда. Да, да. Това да. Първо, няма какво да купиш днес. Онова, което се нарича книги по нашия пазар, са еднодневни буклуци. Те ще бъдат забравени. Разбира се, и те не са и дори за нашите библиотеки. Нито домашни, нито дори тъй наречените български читалищни библиотеки и т.н. Това са еднодневки, които бързо минават и заминават. Това не е сериозната книга, която винаги върви с човек. А ние много имаме такива напоследък. Тръгни по булевардите и площадите и ще видиш. Кръстене, ти имаш две деца и това лято разбрах, че ги изпожени. Да.
Притесняват ли те годините? Те се трупат най-неусетно, макар че ти изглеждаш такъв, какъвто те помня. Още не си станал дядо, де? Не, още не съм, но се радвам, че те си намериха семейства. Но в края на краищата това е пътя на всяка плът. И да вървят, да се женят, да раждат деца. В това няма нищо толкова лошо, нищо толкова страшно. Радваме им се. Ти по някакъв начин предопределил ли си съдбата им? С какво се занимавате? Не. Аз не мога да предопределя съдбите им. Защото това си е въпрос, който те сами решават за себе си. И синът ми се е захванал с преводи, с радио. Дъщеря ми в момента държи едно кафене в град Ахтопол. И това е. Какво повече мога да искам от тях? Тук си подготвил нещо, искаш да ни прочетеш? Това е стихосбирка на баща ми, който на всичкото отгоре беше и поет, музикант, художник, не знам какво си, и счетоводител. Но той има тук любопитни неща, които като че ли засягат нашето време. Ето, например, едно. Казва се пред избори. Книгата е издавана 29-та година. Циганското лято се разля утешно и заглади много въглишни тревоги. Слънцето се хили, сякаше пред смешна и с бурджийска мутра ревнала до Бога. Вредом се събуждат лакомите жажди, кокала отново, феникс същ, изникна и по чудо, всеки вълк се тъй нагажда, та дано народа него да обикне. Но Байганев знае, патил е години, среща и изпраща всеки агитатор, с присмех, и очаква избора да мине, та да се узнае кой в кое е блато. Искам да те помоля, Кръстене, да отговориш на въпросите, които професор Иван Шишманов е поставил на Иван Вазов. Ето, те предполагат кратки отговори. В междуредията можеш да напишеш твоите отговори. Сега тутък си? Да. Коя краска предпочитате? Жълто. Коя любимата ви миризма? На любима жена. Кое цвете според нас вас е най-красивото? Иглика. Кое животно ви е най-симпатично? Кучето, естествено. Коя краска на очи и коси предпочитате? О, аз съм със всевъзможен избор. На този въпрос не мога да отговоря. Всички? Ами всички, добре. Коя според вас е най-ценната добродетел? Да познаваш себе си. Как тълкуваш поговорката «Живей и остави да живеят»? Ми тя е много стара, преди всичко. И е много правилно. Ето и преди, в началото на нашия разговор, стана дума за това. Не можеш да настояваш всички хора да живеят еднакво. Но в това има и нещо много несправедливо. По-хубаво, наистина, живей за себе си, но както ти го разбираш, и остави другите да живеят както те го разбират. От това не означава, че ние ще станем различни хора, но означава, че ще станем хора с характери. А в наше време много важно е човек да носи в себе си един характер. Свой, личен.
и с него да остане и в спомените на децата си, и в спомените на приятелите.